Я се стигне, Хамптън. Просто намери с нещо да се покриеш и всичко ще се оправи. Сега е спокойно. Нощта е много тъмна и тук няма никого. Побързай към къщи, никой няма да те види. Следващата забележителност на невероятната гора е имението на Монтана Макс. А вляво от вас виждате голо прасе. О, добър вечер, Хамптън. Здравей, бабки. Довиждане. Би ли ми помогнал да пресека тази оживена улица, моля те? Като истински пращу скаут, това е мое задължение. Толкова рядко се среща изискан, морален млад човек днес. Защо всички свирят с клаксоните? Ти, гаден малък разбойнико, трябва да се срамуваш. На 50 метра съм от дома и няма жива душа наоколо. Кошмарът свършва. О, дом, мили мой дом. Изненада! Моята работа беше само да те отдалеча от къщи, докато те организират тържеството изненада за рождения ти ден. Добре е, че си носи официалния костюм. Портрет на прасе без одеяло. Напомня за това, че най-добре да не се докосва сурово свинско, особено в зоната на невероятната гора.